Айде, дай. Вече много чакам. Айде, моите дете, малко тук. Ако се отраска, влизам аз вътре. Айде се къпите, искаш ли? О, колко чакаме, горкото. Айде, колко чакаме, къпане. Айде, спокойно. Ням. Оба, ням, сваляте. Чакай вътре да къпим. Много не дишиш, много сам не дишиш. Ти се изстрах да го къпиш. Чакай ли, полека ще започнете. Той, виж как стои, трябва да му създам комфорт. Не знам как бе си. Първо тя хубаво ще намокря. Докато е заспал, Аз предния път не можах въобще да го намокря. Не можа. Хубаво да му влезе в кожата, като това виж какво прави. Няма палец. Ай, сега ръчички, дай са. Май му харесва. Топличко. Май му харесва, а? Сега водата стрес няма стрес. Няма ли. Той сега в момента е заспал, да си не реагирал. Чак, оба. Чакай гръб. Знаеш какво? Не е хубаво, точно така как ми казах, не е хубаво отгоре да минава. Да не усеща вода отгоре да тече над него. Виж сега къде, тук как ти се плаши. Ама ако тръгне да тече над него, се плаши. Що от спирата бяга? Не от водата си ли? Сигурно. Бака детенци! Има ми се Мисля, че трябва да го дръжам аз и гърбом да такова. Чакай, спокойно. Тя ще го изсича. Чакай, спокойно. Няма.